Представете си следното. Милиони зрители, една сцена. Прожекторът е толкова ярък, че едва виждаш първия ред. Това е мигът, за който си мечтал цял живот. Поли Генова. 2 опита. Обожавана от критиците, много близко до победата. Кристиян Костов на 16 години, 2-ро място. Цяла България избухва в екстаз. Виктория, младостта, обещанието, бъдеща звезда. И след това живота продължава. За малка страна като България, Евровизия е като Олимпийските игри за музика. Това е шанс да покажеш таланта си пред над 180 милиона души. 180 милиона, това са много хора. И ето приказката, в която повечето хора вярват. Отиваш на Евровизия. Европа те открива, международна кариера, турнета, албуми, грамита. Страхотно. I love the tour. Звучи добре, нали? Ами за някои работи. Например, Måneskin спечелиха 2021 година и сега са буквално навсякъде. Аба, дори 70-те години, печелят, имат една от най-големите кариери в поп-музиката и до някаква степен те оформят как трябва да звучи една поп-песен. Дънкан Лоренс, Лорин, все успешни истории. Но за повечето изпълнители и най-вече за изпълнителите от по-малки държави, тази приказка завършва различно. Музикалната й кариера започва когато е едва 4 годишна. През 1995 година става член на току-що сформираната детска вокална група Бон-Бон. През 2007 година е вокалистка в вечерното шоу на Азис. През 2011 година става член на журито в първия сезон на X Factor в България. Аз вече го казах, добре дошла в X Factor, да. И през цялото време тя не спира да издава музика. Така че до този момент тя вече е установен артист. През 2011 година в Дюселдорф, Германия се провежда 56-тото издание на Евровизия, на което Поли Генова се явява за пръв път с песента си "Най-над", която е на български език изцяло и е поп-рок стил, което е доста различно дори за времето си тогава. Песента успява да стигне само до 12-то място в класацията тогава. Но през 2016 година, само 5 години по-късно, Поли се явява отново на Евровизия с песента If Love Was a Crime, която този път е основно на английски, но припева е на български. Това май се оказва по-успешна комбинация, защото песента стига до 4-то място, което е доста по-високо от 12-то. И по това време песента започва един свой живот не само в България, ами така международно и доста хора знаят тази песен. Но отново не е близко до първото място или първото място. Все мои друзья когда-то были, то есть на сцене, впереди, я всегда был сзади и смотрел на них. И мне было, правда, обидно, что мне все говорят, что я никогда не смогу петь. И, наверное, это и есть тот двигатель, который заставлял меня идти вперед. И сейчас я надеюсь, финалист Евровидения, надеюсь, все будет хорошо. И все те люди, которые когда-то нам говорили, что я ничего не смогу, поймут, что я смог и что я здесь. 2014 година. Кристиян Костов е на 14 години и става фаворит в 4-тия сезон на X Factor България. Крис има всички качества, за да бъде една голяма поп звезда. Въпреки че той не печели X Factor, стига до 2-то място, което е доста близо до победата. Въпреки това той става любимец в България на много хора и кариерата му започва доста бързо да расте. Той подписва веднага с Virginia Records, които започват да го издават, да го продуцират, да правят хитове след хитове. И 2017 година, 2 години по-късно, Крис представя България на Евровизия. На 16 години Крис постига това, за което много артисти само мечтаят. Представете си това. Допреди 2 години си стигнал 2-ро място в един от най-големите конкурси за музика в целия свят. Имаш доста успешна музикална кариера в държавата, в която живееш. Статии, социални мрежи. Всичко е свързано с това как ти ще представиш собствената си държава. Следващата голяма звезда. Международната кариера чука на вратата. Pressure much?
Защото ето за какво никой не говори. Когато постигнеш най-големия си успех на 16, какво следва? Къде отиваш след това? По мое наблюдение, Евровизия прави следното. Продава ти идеята, че ти имаш един единствен шанс да успееш като музикален артист. И този шанс е Евровизия. Повечето артисти са хиперчувствителни хора. И е много трудно да осъзнаеш магнитута на това, което ти се случва, когато ти се случва. И целият този натиск от самия теб, около екипа около теб и от цялата държава, която очаква от теб ти да спечелиш, няма как да не окажат влияние. Защото всички тези очаквания не свършват само с приключването на конкурса. Тези очаквания се засилват. Кристиан имаше два избора. Опция 1. Остани в сейф поп зоната. Направи Beautiful Mess 2, 3, 4 и така, повтаряй формулата. Или опция 2. Израстни, експериментирай, направи нова идентичност. Крис избра опция 2. И точно тук нещата стават малко сложни. След Евровизия Кристиан започна да пуска по-различна музика, по-тъмна, по-еджи, по-мачур. И това е артистично израстване, което е нещо хубаво, нали? Освен ако твоята фен база не очаква това. И ето къде е трагичната ирония. Ако беше останал същия, щеше да бъде критикуван, че не израства. Но тъй като се промени, критиката е, че се промени. Буквално не можеш да спечелиш. След Евровизия Кристиан прави нещо доста любопитно за кариерата си и то е да отиде в един друг конкурс в Китай. Това е 2019 година. В Китай на шоу Лоша шоу, което значи I am singer. Да, в Китай и това предаване го гледат, само да кажа, 2 милиарда човека. Да, са гледали само първия епизод са гледали 2 милиарда. Това е рейтинга. Реално погледнато това му носи 10 пъти повече публика и международна кариера. Но дали е международната кариера, която всички очакваха? Днес Кристиан все още прави музика, но някак си поп кариерата, която имаше преди Евровизия и цялото това внимание доста се изпари. Понеже той избра да бъде автентичен към себе си и да прави нещата, които иска, естествено това носи със себе си много хейт, неразбиране и отхвърляне по някакъв начин. И когато твоят най-голям момент в кариерата е на 16, може би пикът, който търсиш или който публиката очаква, няма да се случи по начина, по който те го очакват. Кристиан Костов създаде един прецедент в участието на България в Евровизия по това време. И всички имаха малко или много още по-високи очаквания от следващите участници в този конкурс. Откакто има X Factor, ти се явяваш. Да. И за първи път стигаш до кастингите пред жури. Да. Професионалната кариера на Виктория започва също след участие в предаването X Factor България. И всъщност тя се явява в първите 3 сезона, но не успява да влезе в предаването поради възрастта си. Но през 2015 година, след тези 3 неуспешни опита, Виктория успява да влезе в X Factor. И въпреки, че не успява да спечели, тя получава оферта от Virginia Records да започне да работи с тях, но отказва. Вместо това, през 2016 година тя започва да работи с Monte Music. Те издават първия й сингъл "Нищо случайно", след което тя пуска други 2 сингъла "Незавършен роман" и "Част от мен" през 2017 година. "Част от мен" е последната песен, която Виктория издава с Monte Music и поради неразбирателства в лейбъла тя напуска. През 2018 година Виктория заминава за Лос Анджелис, Калифорния, където пише, заснема и пуска първата си английска песен "I Wanna Know". През ноември 2019 година става ясно, че Виктория е избрана да репрезентира България на музикалния конкурс Евровизия през 2020 година. Но само месец по-късно всички си спомняме какво се случи. Тя и нейните продуценти пускат песента Tears Getting Sober, с която иска да се яви. През 2021 година се състои 65-то издание на Евровизия в Ротердам. Там Виктория се явява с различна песен. Тя е в същата стилистика като Tears Getting Sober. Можете ли да си представите? Цяла година подготовка, национални очаквания, туалета е готов и после Вселената ти казва: стой си вкъщи. Една година по-късно моментума изчезва. Вълнението се изпарява. И резултатът е
11-то място. Едно място по-високо от това през 2016. Понякога таймингът е абсолютно всичко и понякога таймингът е безмилостен. Къде е Виктория сега? През 2021 година тя печели Маскирания певец в България. Аз съм много развълнувана в момента. Много благодаря на всички за подкрепата. През 2023 подписва договор с Warner Music, които са нейн издател, и тя започва да издава музика на английски език основно за извън България. Забелязваме ли пак този шаблон? Български артист, който влиза в Евровизия и излиза с идеята, че ще трябва да създава музика само и единствено на чужд език. В България обичаме нещо и то е, когато имаме някаква популярна личност, артист или изпълнител, е да ги сравняваме с големи световни личности. Преди тези артисти да минат през месомелачката, която е Евровизия, те биват сравнявани с българската Пинк, българския Джастин Бибър, българската Били Айлиш. И Евровизия сякаш обича това, защото когато ти нямаш ясна артистична визия, можеш много по-лесно да паднеш в капана на това да се загубиш. Системата на Евровизия не е създадена за да поддържа успех. Тя е създадена за един голям момент и след това продължаваме напред. И помнете, след прожектора все още има един цял живот за живеене. За себе си реших сега, че никога няма повече да участвам в това. Аз пожелавам на България следващата година да спечели. Надявам се да намерите някой, който ще е още по-добър от тази годишна колаборация от всичките хора. Надявам се да намерите този, който ще ви донесе победа, и пак се извинявам, че не съм аз. Друг път България ще спечели, обещавам ви. Обичам ви много.